Уважаеми народни представители от ГЕРБ-СДС, много ви моля, чуйте какво ви казвам. По Конституция предстои да бъде връчен втори проучвателен мандат за съставяне на правителство. По решение на парламентарната група на коалиция Продължаваме промяната Демократична България и органите на партиите в коалицията, ние потвърждаваме готовността си да реализираме този мандат като национален, съответно общ, с парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Готови сме да го направим при спазване на ангажиментите, които поехме взаимно преди 9 месеца в следващите рамки. Подписване от председателите на двете парламентарни групи на споразумението, съдържащо гаранции за реформи в съдебната система, регулаторите и службите за сигурност с ясни дати за изпълнение. Министър-председател, взаимно приемлива кандидатура, излъчена от парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Състав. Настоящия състав на Министерския съвет, доколкото в рамките на преговорите за реализиране на първия мандат се установи, че страните не могат да постигна съгласие за промени в състава, така както се изисква съгласно първоначалните ни взаимни ангажименти за формиране на ротационно управление в проектоспоразумението. Структура. Запазване на досегашната структура на Министерския съвет. За да поясним, това не е покана за допълнителни преговори извън посочената рамка. Това е предложение с израз на готовност да изпълним ангажиментите, които поехме публично преди 9 месеца. Имаме конституционен, политически и граждански дълг да предложим реалистична форма за предотвратяване на нова парламентарна криза и го правим. Дългът към България ни кара да сме отговорни и да използваме и последния шанс, който ни дава Конституцията, и да направим последен опит да не хвърнем държавата в криза и поредица от избори. При отказ ние ще считаме, че сме изпълнили задълженията си и ще върнем мандата неизпълнен на президента. Очакваме официален отговор с вашето решение до датата на поканата за връчване на втори проучвателен мандат от страна на президента. Искам накрая да посоча, че когато преди 9 месеца се създаде правителството Денков, беше подписана официално обявена декларация за национално отговорно управление. Аз няма да ви я чета цялата. Но в тази декларация беше записано, че след 9 месеца позициите на министър-председател и заместник министър-председател ще се изпълнят на ротационен принцип. Това е записано, всичко друго са допълнителни условия. Благодаря ви.